Не. Сега ще ми гръмне главата. Гръмнаха ми главата. Браво! Ама дай ми, че главата ми биха. Че доста гадно и без Дай ми, че главата ми биха. Кило ми взех. Шит! Ето се там с... Знаеш с каквото? Виж ръката ми през стената. Очери я виж. Къде? Бързо више. Ще ма кю. Виждаш ли? А? Видя ли? Брат, ще ме убият. Що? Виж ръката ми през една стена. Моля се. Аре, силовото поле идва. Мръча се да изляза, ама сега то ще ма пресреща и тук така. Еми, двамата. Ама виж какъв е този бос. Какъв е този бос, бе, брат? Сега ще Не пръсна си главата. показва лицето даже. Сега ще пръсна главата. Излязох от играта.